Здравейте отново, уважаеми зрители на BLMB Action TV. Връщаме се в зала Владислав да проследим и второто полувреме на изключително интересния двобой, битката за Варна между съставите на Черноморе Мания и Черноморе. След първите 20 минути 3 на 0 за маняците, които играят в оранжево и черно. Сега обаче да проследим отлична атака за зелено-белите и Юли Христов, който влезе за първи път от началото на двобоя, оцели десничен страничен стоп на вратата на Станислав Иванов, който започва отново като титуляр след много силно първо време за стража на маняците. Пред него първата четвърка, капитана Пламен Стойков номер 17, Карагеоргиев с 12, Костич с 8 и украинца Дима Жилчук с номер 4. Срещу тях в зелено-бяло и в розов екип е новото бразилско попълнение на вратата на моряците. Марсело Фабрето, капитана Цветанов с номер 11, 8, Юлиан Кристоф 69, Павлин Кузов и номер 9 Василев. Съдии на тази среща са Калян Кирилов, Илян Илиев и моят съфамилник Красимир Николов. Делегат е Пламен Хаджийски. Чухте избора на Милош Тодорович, наставника на Черноморе Мания, и на Свилен Иванов. Да видим как ще бъде отговора, на какво естество ще видим в зелено-бяло, тъй като 0 на 3 едва ли устройва лидера във временното класиране с 17 точки. Тук е момента да кажа, че дори при загуба зелено-белите ще останат начало, но отборът на Черноморе ще се доближи само на точка след тях. Сега естествено давам думата и на Симеон Христов да каже своята прогноза за второто полувреме. Единственото, което бих се наел да прогнозираме, че срещата ще продължи да бъде толкова интересна, колкото беше и през първите 20 игрови чисти минути. На игрището наблюдаваме наистина два от най-силните, за да не кажем по-категорична характеристика за отборите на Черноморе и Черноморе Мания, но наистина двата отбора се справят страхотно с футзала, който ни предлагат, и наистина аз мисля, че вече почти пълната зала Владислав в морската столица така има какво, и всички знаем, че ще има какво да види през вторите 20 минути. Отборът на ретроспекция на първата част на Мания успя така в началото с два гола да поведе в резултата, след което Черноморе определено не само изравни, ами имаше инициативата, но не може да стигне до падение, и сега виждаме, че през втората част започва така втората игрова четворка на Свилен Иванов, като в нея има една промяна. На мястото на Алексей Степанов виждаме Юлиан Христов. Това са предприели моряците като корекция в играта си. Първата четворка на моряците завърши двобоя и сега втората започва, докато от другата страна няма изненада. Сръбският наставник на маняците е пуснал Жоро Карагеоргиев и Пламен Стойко заедно с сърбинът с български паспорт Марко Костич и Жемчук, ако не ме лъжи точно дали правилно го изговарям. На двете врати няма промени и може би страхотно спасяване отново на Станислав Иванов и пропуск на Никола Василев, но и след като в началото удариха газ, както виждате, отборът на Черноморе излиза абсолютно коренно преобразен в престорите 20 минути. Така че ни предстои да изгледаме наистина още една вълнуваща част от този двобой. Не знам дали е момента сега да кажа, че наистина интереса към двобоя, освен в залата и пред вашите екрани, е много голям. Имам удоволствието така няколко мои приятели на повремето ми направиха съобщение с това има, нали, колко е интересен двобой, че го наблюдават по телевизията, което е наистина повод да похвалим отново всички, които стоят зад проекта Национална лига футзал, за начина, по който помагат на този спорт наистина да още една много хубава атака. Павлин Кузов към Юлиан Христов и логично, според мен съвсем логично, с оглед на първите три игрови минути, отборът на Черноморе стига до първи гол среща.
И за да се върна наистина да довърша мисълта си, това е пътят. Нееднократно с теб двамата го споделихме. Всеки един спорт има нужда от организация, включваща в себе си добри отбори, организирани, хубави и селектирани състави, организация на шампионата, телевизия, която да отразява двубоите и да го прави все по-популярен. Мисля, че българският футзал през тази година има наистина нужното ниво и нужните качества, за да се случват нещата в все повече положителна посока. Така, след това превю от страна Симеон Христов, отново страсти и на терена, и на около него за това нарушение, според мен, на Даниел Димов. Марко Костич сега към Пламен Стойков, но трябва да отбележим, че наистина това корено преобразяване на зелено-белите заслужено ги връща в матча при 3-1. Продължават коментарите около страничната линия. Надявам се всичко вече отново да премине в спорт-технически план. Въпреки добрите си намеси, тук нямаше какво да направи. Съживяване, което определено можем да кажем в основата на което е Юлиан Христос, номер 8, който наистина съживи играта на зелено-белите. Добър ход на техни. И сега отново прекрасен Станислав Иванов. Добавка имаше възможност капитана Димитър Цветанов да вкара втори гол. Шанс. Черноморе Манио определено отстъпват инициативата. Призовават към успокояване на страстите от двата щаба. Четвърта минута от началото на това второ полувреме, което отново се очертава да бъде много, много интересно. Хубав удар сега на Драго Младенов. Внимаваше Марсело Фабрето. Все пак с този ръст едва ли би трябвало да бъде затруднен с удари от такава дистанция. Хубав опит на Младенов. Павлин Кузов е един от играчите в зелено-бяло, който най-активно така протестира. Буквално след всяко отсъждане. И в тази връзка искам да похваля състезателя с номер 69, Павлин Кузов, който беше провокиран от публиката през първата част и по най-добрия начин реагира, без да взема отношение. Мисля, че точно това е начина. Срещата е много успорвана, много интересна. Двата отбора наистина са се вкопчили, както така на жаргон казвате вие журналисти, но между тях има коректност и спортсменски дух и наистина така, все още и най-хубавото, че страстите са само в игрови аспект. Наистина някои от колегите използват този термин, аз го използвам само за борба и за джудо, но всеки сам се подбира така изразите, с които пресъздава ситуацията от терена. Сега много хубав удар на Боги Марев и отново поредна невероятна намеса на Станислав Иванов. Като че ли топката от ръцете му така отскочи от лицето му, но бързо ще се оправи. Той е мъжко момче. Виждам, че Юлиан Христов така е с доста сериозна превръзка на дясното коляно. Може би това е било причината да ни започне, но със сигурност ще го използват, тъй като много добре се включи. Митко Петев сега поведе си малко по-силно топката. Много успорвани първи 5 минути на второто полувреме. При още един евентуален втори гол за зелено белите, със сигурност финалът ще бъде много вълнуващ. Продължава да експериментира. Сега доста рискован и неточен пас. Митко Петев и градата. Втора града за отборът на Черноморе. Шанс за оранжевите. Но ако продължават по този начин, със сигурност. Сега Боги Марев. Нямаше съприкосновение. Не знам, на терена е. На земята по-скоро. Изправя се. Доктор Ташев, естествено, готов да спринтира към... Поне, виждайки за къде се държи, мисля, че
неволен, може би, удар с лакет в устната. Ще продължи Боги Марев. Да, с Пламен Стойков. Наистина, при някой единоборство, възможно е неволно да има такава ситуация. Сега много силен пас към Марко Костич. Димов, Боги Марев към брат си Бойчо. Това е четворката, която е големият длъжник за феновете на зелено-белите. Имат и необходимия опит, и техника, и възможности да много повече да затруднят съперниците си. Срещу тях виждаме една променена четворка на Черноморе Мания. Милош Чудорович заедно с Стойков и Костич е пуснал Младенов и Танев. Докато след малко ще видим другите двама от първата четворка, Жилчук и Карагеоргиев с Радев и Джамбазов. Петев бе притеснен сега и успяха като че ли да си окупитят малко от първоначалния шок оранжевите. Добра техника на Митко Петев, който сега обаче се изпусна нервите и избута в гръб. Отново страсти на терена. Две са нарушенията вече в актива на зелено-белите срещу 0 от Черноморе Мания. През първата част станахме свидетели на дълга дуспа. Но Димов, ударът на Димов по-скоро бе отразен от вратаря Иванов. Та минута на двобоя. Черноморе Мания води с 3-1 на лидера в класирането от Черноморе в най-интересния матч този уикенд. А може би от началото на редовния сезон. Доколкото си спомня, първият сблъсък между тях завърши при атрактивно зрелищно равенство 4-4. Така че има време да видим дали няма да се повтори отново. Петев. Никакъв шанс тук през двама човека да пробие Димов, но нямаше и избор какво друго да измисли. Така все по-напред се включва Марсело Фабрето. Бразилски вратар. Не точно в стил на Илян Илиев, но... Ами... По-скоро това е тактическа постройка. Той трябва да стои близко до последната линия, тъй като има ъгъл удар за неговия отбор. Ако стои на своята врата и има топка, която е спорна в централната част, той така ще може да играе с нея и ще предотврати контратака, което всъщност показва две неща. Изключителна тактическа грамотност от него и второ подготовка, за да има тази необходима смелост, за да излезе от вратата си, за което отново може да го похвалим. Не знам дали е момента да видим само тази атака. Отново много опасност пред вратата на маняците създават в случая Даниел Димов и Боги Марев и определено ако продължават в същия дух, аз мисля, че отбора на Черно море ще стигне със сигурност до второ попадение, тъй като са много активни от началото на втората част и може би преди да сме влязли в решителната част на двобоя за заключителните 10 минути, да кажем отново, ще си позволя, разбира се, ако ми позволиш, да кажем, че в края на януари България ще бъде домакин на изключително важна квалификация за европейско първенство. В зала Конгресна Футболния съюз успя да спечели домакинството и на 29-30 януари и 2 февруари ни предстои среща срещу отборите на Андора, Сан Марино и Албания. Голяма част от момчетата, които наблюдаваме долу на игрището, предполагам, че ще бъдат в селекцията на Боги Марев. Те преди това имат и две контроли и лагер сбор срещу отборът на Малта. Така че искам от все сърце да им пожелая успех на тях и на хората, които стоят зад, пак казвам, зад футзала в страната. Също така приканвам възможно по-голям брой хора да дойдам и да подкрепим
отборът на страната ни по футзал, родните Лъвове, да напълним зала Конгресна и да им помогнем в тези срещи. Да, наистина, надяваме се повече публика да подкрепи националите ни, които имат страхотен шанс да продължат в следващия кръг, тъй като според регламента разбрахте победителят от групата, който поне на хартия е състава на Албания, продължава директно в следващия кръг, а втория и най-добрите трети отбори през пресявки също имат възможност да продължат напред. Сега отново емоции на игралното поле. 13 минути до края на този изключно интересен двубой. Възможност сега за зелено-белите да видим Даниел Димов. Дали ще изпробва силата на своя удар или не, залъга Бойчо Марев. Шутира над вратата. Плътен хубав удар, но над напречната града. Определено зелено-белите са тези, които търсят и са по-активни през второто по време. Не знам на какво се дължи. Дали пък не е някаква тактическа уловка от страна Милош Тодорович. Да разчитат само на контри, на грешка на съперника. При малко видях един знак, докато Симеон Христов говореше за тактическата грамотност на Марсело Фабрето от страна на Милош Тодорович, че при първа възможност да бъде опит за прехвърляне, тъй като бе излязъл доста напред, не се получи, но и това го има. Сега Митко Петев отстъпи мястото си на Павлин Кузов. Ще прави ротации с Вилен Иванов, търсейки най-подходящия момент. Изгубиха инициативата оранжевите и замислен е сръбския специалист Милош Тодорович. Кузов, много неточен пас. Интересна позиция е взел другия вратар на Черно море Мания, Добромир Господинов. Ти вчера го определи с руския вожд на революцията. В случай е малко по-подвижен. Но след отличните изяви на неговия колега, така мисля, че нормално да наблюдава така спокойно отстрани. Дима Жълчук много бърз е украинеца. Изключително бърз играч, може би най-бързия в родното първенство. Ако успее да успокои малко и темперамента си. Сега възможно за Марко Костич, стреля покрай вратата. Токата се оплетя в предпразната мрежа, сега се бори с нея Марсело Фабрето. Много време има още, така че със сигурност обаче един гол в една от двете врати ще наклони везните в една или в друга полза. Жълчук, казах ви за неговата бързина пословична. Успя да елиминира двама, и Кузов, и капитана Цветанов. Излезе да го пресрещне Марсело Фабрето, скъси си ъгъла и не успя да намери очертанията на вратата. Юли Христов отново, човека, който бе в основата на обрата за зелено-белите в игра. Въпреки травмата в коляното му. Тук мощен сблъсък между двама много здрави физически. Капитана на зелените Цветанов и Радев. Нарушение. Ето так му похвалихме Дима Жълчук и той отново се изпусна нервите. Абсолютно ненужно и безмислено. Второ за оранжевите. Отново Юли Христов. Прекрасен пробив. Василев сега нарушение. Жълт картон ще видим тук на Кара Георгиев. Поздравиха се все пак двамата. Ще се върне Пламен Стойков. Тук доста опции и сериозна възможност за зелено-белите. Този път нямаше толкова протести. Приеха го. Не знам, не виждам от тук. 2-2 са, да. Трети вече фаул, мисля, че за това беше за Черно море Мания. И да видим сега капитана на Черно море, дали ще стреля или Павлин Кузов. Мария!
стрелба и право в стената, където бе застанал и Станислав Иванов. Още една добра възможност пропиляна от зелено-белите. В тази 29-та минута все още остава така комфортна предината на оранжевите 3 на 1. Но тук се оплете в собствените си финтове Павлин Кузов и Костич. Прострелно центриране или удар на Карагеоргиев, не се разбрано. Срещна тялото на съперника. Отново Юли Христов. Този път се е досва малко по-дълъг да паса към Василев. Добър тандем организира двамата, когато са на терена. И днес, не знам дали ще съгласиш с мен, определено длъжници са така първата четворка на Черноморе. Не искам да се ангажирам с такава оценка, тъй като първо има още 12 минути до края на срещата, 11-0. Отделно, когато влязат първата игрова четворка на отборът на Черноморе, мисля, че доста добре разиграват топката, категорично повече я владеят. Но да, не стигат до попадение, но това не означава, че лично според мен, че могат да бъдат наречени длъжници. Смятам, че наистина се получава изключително. За пореден път казвам, една неточност, сега не се разбраха играчите на Черноморе. Юлиан Христов искаше да комбинира, мисля, че с Димитър Цветанов, но подаването му не беше с необходимата точност. Много хубаво се включи Юлиан Христов в тази четворка на моряците. На няколко пъти застраши много сериозно вратата на Мания. Отборът на Мания, ако смята да... че си е свършил работа през първата част с отбелязването на три попадения. Лично според мен доста е сбъркал и определено нищо не показва като игра през вторите 20 минути. Да, ето как се измъкна да коментира тази ситуация сега. Ами точно 10 минути, малко повече до края на поредното издание на битката за Варна. Черноморе, Мания води с 3 на 1 срещу Черноморе и е на път да се утвърди на второто място в времето класиране, ако задържи така резултата сега. Волена Кузов над градата. Една интересна прогноза даде Милош Тодорович, кого иска да види на финала на това първенство. Предполагам се сещате кого си е пожелал за съперник. Отлично спиране от страна на капитана на оранжевите. Рикошет. Костич добре задържа. Отнета бе топката, сега възможност за контра. Технично, но не ефективно. От страна на Кузов. Голяма битка. Наистина всяка педя от терена. Много ли предизвикани грешки. Отнети топки. Костич отново много бързо губят владенията. Единия и другия отбор. Много силен бе паса за Юли Христов. Много желание в двата отбора. Дано да им стигнат и силите до края на тази среща. Да похвалим, разбира се, съдиите Калян Кирилов, Илен Илиев и Красимир Николов, които са на ниво, опитват се да тушират в зародиш всички страсти. Едно от редките неточни подавания на Пламен Стойков. Много важен играч за оранжевите. То виждаме сега Марсело Фабрето също като опция се показа на своя съотборник. Технично Василев, удар и прекрасна намеса. Отново невероятно спасяване на Станислав Иванов и гривата му помогна. Но много добра реакция от негова страна. Наистина направи спасяването на уикенда. Нямаше вина той при единственото попадение на зелено-белите. Даниел Димов игра. Сам се излага сега с този финт. Така интересен момент. Сблъскаха се при смените Василев и Пламен Стойков. Така с усмивка приеха
ситуацията. Костич към Карагеоргиев. Мисля, че разтегна неприятно. И ето много добра постъпка тук по изменти за капитана Черномир Димитър Цветанов, който видя, че неговият съперник се хвана за крака. Сега и Даниел Димов. Ето такива моменти искаме да виждаме. Да, ще ми позволиш аз да се намеся. Абсолютно пълните ми аплодисменти за поведението на двата отбора. Момчета от познават от дълги години. И спортното съперничество в никой случай не е превърнато във война, което е най-важното. Страшно силно се надявам почти пълната зала да има достатъчен наброй млади момчета и деца, които да видят в себе си и да усетят в себе си желанието да се занимават с футзал, защото в момента наблюдаваме един много качествен футзален сблъсък. Ще се повторя, на игрището са наистина някои от най-добрите състезатели в този спорт от доста време насам, но много се радвам техните умения да запалят все повече хора и наистина да отборите да се пълнят с свежа кръв, която да развива все повече този атрактивен спорт. Да, наистина сега отлична атака за Зените. Петев и отново топката профучава на сантиметри покрай десния страничен стълб на вратата на Черномаре Мания. Много възможности пропиляха през второто полувреме зелено-белите и накрая наистина ще съжаляват май за тях. Има още доста време. Прекалено много време. Има напълно достатъчно даже за пълен обрат в двубоя. Предполагам, че в следващите няколко минути да проследим тази атака. О, непростим пропуск на Даниел Димов. Както се казва, отново ще използвам езика на спортната журналистика. На първо четене изглежда, че гола се пече. Той направо даже се препече, но просто явно не може да се получат нещата. Има го това в спорта, още повече в футзала. Мисълта ми беше, че предполагам, че от щаба на Черноморе ще предприемат опцията, ще се възползват от опцията за тайм-аут и съм почти сигурен, че в последните минути ще опитат и тактическия прием с пети полеви състезател. И аз си го помислих това, но мисля, че малко рано, още близо 8 минути, но всичко може да се очаква в този много здрав сблъсък. Пореден пропуск преди малко на Димов. Костич сега се подхлъзна. Затрудне бе Дима Жълчук и нямаше кой друго да направи, освен да изчисти топката далеч от своята врата. Времето със сигурност обаче тече в полза на оранжевите. Подема е обаче в техните противници. Да видим дали и Марселов Абрето ще се включи в по-предни позиции, както го прави неговия колега от Варна Сити Илиян Илиев. Не че донесе успех на отбора на Варна Сити, но поне правим чест, че рискуваха. Не се примириха с резултата. Бойчо Марев сега много хитро подаване към Петев, ако успее да върне топката към Боги Марев, не успя. Ще стане много опасно за Станислав Иванов, който наистина има огромна заслуга за този резултат до момента с невероятните спасявания. Аплодиран от прекрасното си спортно семейство тук пред официалната ложа. Митко Петев сега. Поредна атака за Черноморе. Опитват да изтеглят съперника към централната част. Димов към Бойчо Марев ще стреля най-вероятно. Рикошет. Заблуди се там Станислав Иванов. Много бързо изпълнение. Рисковано сега бе това индивидуално изпълнение на Дани Димов. Марко Костич получава сам срещу него, но е Бойчо Марев, много опитен играч. Младенов се утвърди в тази четворка. Тук Карагеоргиев и Стойков
помагат на Танев и Джамбазов. Много хубаво виждане и прекрасно изпълнение на Бойчо Марев от нулев ъгъл. Добре бе покрил ъгъла се, да. Станислав Иванов от тази трудна ситуация излезе много добре, но отново стабилен. Наистина ще е срамота, ако получи гол от такава ситуация, но всякакви положения сме виждали. Петев сега блокиран от Жилчук. 6 минути до края. Сирийски сигнал. Марко Костич не е доволен от това отсъждане. 3-2 са нарушенията. 3 за Черно море Мания, 2 за техния опонент. А виждам, че Милош Тодорович е готов да вземе тайм-аут. Наистина по-агресивни и по-припрени трябва да бъдат. Не по-припрени, но трябва да търсят гола, тъй като изостават в резултата зелено-белите. Сега хубава преза от страна на маняците. Затвориха там Даниел Димов, който избърза възможност за стрелба на Дима Жилчук. Прави го и много опасно топката преминава покрай градата. Наистина страхотен матч. Мога вече със сигурност да кажа, че това е най-добрият от началото на сезона. С всички елементи, технически спасявания, емоции, страсти около на терена. Четвърти фаул сега, извършен от капитана Стойков. И жълт картон получава играч с номер 17 в оранжев екип. Сега отново добре се защитават оранжевите. Малко повече от 5 минути до края. Ето, това е момента, при който Милош Тодорович 5 минути преди края. Сега ще успокои и ще даде последни указания на своите възпитаници. Спокойно обяснява. Да видим сега каква е ситуацията и в отбора на Черномор. Има някакво съживяване, тонус. Но оставащи 5 минути със сигурност. Със сигурност трябва да увеличат и обороти, и темпо, и агресия, за да стигнат отново до голови ситуации, където буквално ги отчаива до момента с намесите си Станислав Иванов. Няма инструктаж в зелено-бяло. Такъв обаче прави Милош Тодорович. Много внимателно чертая сега на неговата дъска. Не е толкова модерна, колкото на Димитър Кръстев, но надявам се да го разберат какво точно иска да им каже. Повтарям още веднъж. 4-2 са нарушенията. Черноморе Мания срещу Черноморе, но резултатът е 3-1 в полза на оранжевите, които все по-близко, само 5 минути ги делят от много важен успех срещу лидера в класирането и ще се оближат само на точка до него на втората позиция. До момента зелено-белите имат 17 точки, Черноморе Мания е с 13. Прибави 3, става 16. Подновена е играта, много хубав пас към Жилчук. Юли Христов добре го блокира. Умея Карагеоргиев да извежда своите съборници. Доста добри позиции. Сега пас към Костич. Трудна ситуация за него.
Добре се справи срещу него капитана Цветанов. Наистина, добре се подсигуряват и двата отбора. Много хубав финт на Юли Христов. Тук ето целият щаб на Черно море тръгна към първия съдия, искайки да видим сега жълт картон. Да видим на кого е дарен, на някой от пейката. Отново нерви Алексей Степанов. Оставям на Симеон Христов да коментира ситуацията. Не искам да се ангажирам. Аз през целия матч не съм се ангажирал с коментари на ситуации. Още повече пък на съдийски отсъждане. Имаха претенции от щаба на Черно море. Не мисля, че нещо, кой знае какво чак такова се е случило. Жълт картон, абсурд да прогнозирам за кого е. За някой от скамейката със сигурност на първия рефер. Не мога да преценя от тук дали имат претенции за нарушение или за излязла топка, тъй като не виждам много добре линията. Точно ситуацията се разви точно пред пейката на щаба на моряците. Но както и през целия коментар с тези споделихме, както виждаш, всичко много бързо отихна и срещата продължава в хубав дух. Наистина поредната порция емоции и страсти тук в зала Владислав. Част от играта, разбира се. Карагеоргиев отново връща топката в опасната зона. Добре оскочи Цветанов, Василев към Кузов. Четири минути и половина до края. Предполагам, изключително бавно тече времето за привържениците на Черноморе Мания и на обратния полюс за зелено-белите. Марсело Фабрето, ето виждаме го вече пред централната линия. Юли Христов, нямаше негов съотборник там. Сега за първи път да виждам и Свилин Енов да опитва да реди схема. Изваден бе потникът, както прогнозира и Симеон Христов. Ще вземе най-вероятно тайм-аут Свилин Енов и след това ще се рискува във банк. Най-вероятно след края на тази атака в оранжево за сега. Задържа, печели секунди Пламен Стойков. Не се разбраха тук. Корейца от финтове, опасно бе това. Кузов стреля покрай вратата, но може би се отказа от първоначалото с намерение Свилин Иванов. Василев все пак топката стигна до него. Ще успее ли да стреля? Удар и прекрасно изпълнение на Павлин Кузов в тази 37-ма минута. Резултата става 3-2 и интригата се връща в зала Владислав. Ядосва се сега Милош Тодорович. Нямаше какво да направи тук невероятния Станислав Иванов до момента. Но напълно заслужено с оглед на по-голямата амбиция, спортен хъс и желание. Така наречената втора игрова четворка на Черно море прави много близко равенството. Марко Костич успя да се върне на време. Да, отказа се от първоначалната си идея с Свилин Иванов. Именно затова и тази формация предстоява повече игрово време. Сега отлична възможност за Никола Василев, стреля. Без проблеми за Станислав Иванов, който сега доста рисковано подаря. Рикошет, нова възможност сега за оранжево. Много добра игра на Василев, който прави много силен втори матч. Подаване, удар и шпагат на Станислав Иванов. Добре се намеси. Еми
Ето това е зрелище. Надявам се, че оставате доволни, че сте в ефира на BOMB Action TV и тези зрители, които са тук в залата. Изключително зрелище направиха отборът и на Черно море и Черно море Мания. И великолепна възможност и две греди в след ударът на Димитър Цветанов. Категорично през втората част отбора на Черно море е много по-добре от двата отбора. И наистина само шансът спасява към този отбор отборът на Мания от изравняване, но аз искам може би заключително, тъй като има 2 минути и половина и това ще са много интересни, да кажа наистина 2-3 много важни неща. Първо да похваля вашата телевизия и хората, които стоят за това да има излъчване националния шампионат. Също така да похваля, за да станем свидетели на такъв двубой, да похваля и организаторите, които приеха схемата с това отборите да се завъртят по 4 пъти помежду си. Сигурен съм, на това едва второто завъртане, което започнаха. Сигурен съм, че до четвъртото интереса в залата ще бъде още по-голям. И това нещо неимоверно ще вдигне още повече нивото в спорта. Да отбележим за статистиката, че е отсъдено пето нарушение. Пето нарушение за отбора на Мания. Но пак казвам и това, което казах и в предната възможност, която ми дадохте. Много ще се радвам все повече млади хора да дойдат. Момчета, които се запалят и това, което се наблюдава в днешния двубой, тези два отбора ще играят още два пъти помежду си. Разбира се, въобще не искам да подценяваме. Мисля, че отборите на УНСС и Левски също имат много какво да дадат, а те и дават на Националната лига, както и останалите два двубоя. Страхотно отиграване и се стига до изравняване на резултата. Павлин Кузов, пистата 3-3. Мисля, че напълно заслужено се стига до този трети гол. Отбора на Черно море излезе драстично преобразен през втората част и с втория си гол Павлин Кузов се стига до изравняване. Остават 2 минути до края, които според мен всичко може да се случи. Не изключвам абсолютно никакъв сценарий от възможност и до победа за един от двата отбора, а също така и да завърши с равенство. Но както и да завърши този двубой, аз смятам, че това е атестат, че футзала наистина тръгва нагоре. След тези високопарни слова на Симеон Христов, наистина страхотни емоции тук от всичко виждат любителите на футзала. Но наистина тази, пак не мога да кажа втора, тази четворка, която е на терена в момента, бе в основата на обрата. 2 гола на Кузов, 1 и на Юли Христов. И със служено ще уберат овациите на своите съборници. Все пак нищо не е свършило. Още минута 38 секунди до края. По едно по-време се разделиха двата отбора. И всичко клони, че както и в първия двубой помежду си, отново ще завършат наравно сега. Ядосва се Младенов. В последния момент е отлична проява на Никола Василев. Невероятен матч. Наистина. Футзален празник става тук в зала Владислав. Много публика, надявам се, и много пред телевизионните екрани. Сега Марко Костич. Възможност да стреля и той прави го покрай вратата. Ето, това е прекъсването, което взима сега наставникът на Черно море, Свилин Иванов. И да видим кой какво ще предприеме в тези заключителни 80 секунди. Каквото и да се случи, наистина наблюдаваме невероятен спектакъл. Малко по-притеснени трябва да бъдат оранжевите, тъй като вече имат извършени 5 нарушения и всеки един следващ фал, ако извършат такъв последните минута и половина, ще бъде наказан с дълга дуспа. Вече имаха възможност един път да го се възползват от тази ситуация, но ударът на Даниел Димов, без спасен от Станислав Иванов. Преди малко колегата Христо също ви каза един невероятен удар на Димитър Цветанов, който среща 2 пъти поред градите, горната и страничната, рядко срещано по футболните ни терени.
от 3 на 0, 3 на 3, какво може повече да искаме? Край на това прекъсване няма да има промяна, както бе го замислил от начало. Но не очакваше, че неговите момчета ще обележат два бързи гола. Въпреки, че има още около минута и 19 секунди, смяташ ли, че равният резултат е най-справедлив? Е, аз и преди малко казах, че според мен какъвто е изход да има този двубой, най-важното е, че се получи наистина много интересен и оспорен двубой. Една минута в футзала е изключително много време. Ще се повторя, но всичко може да се случи. А как ще завърши и дали е най-справедлива? Не искам да се наемам с оценки. За мен най-важното е, че се получи наистина много-много хубав двубой. За да не употребявам чак суперлатив като спектакъл, ще кажа, че двата отбора се стараха страшно много. Както и ти спомена, може би се разделиха по едно полувреме. Далеч по-добрият отбор през втората беше този на Черно море, пък реализираните попадения през първата бяха в актива на маняците, но и двата отбора и състезателите на двата отбора показаха много от най-хубавите черти на футзала. Много точно резюме от страна на Симеон Христов. Последни секунди на този двубой. Все още никой не си нагърба така с максимален риск. Със сигурност виждам, че така доста спадна тонуса на настроението на Милош Тодорович. Ще го чуем след малко. Пламен Стойков сега. Лош пак Жълчук. Героят в зелено-бяло. Кузов с две попадения. Стойков се засуети там. Възможно сега за Юли Христов. Много силно бе това подаване. Може би най-точната оценка е, ти спомена през първата част думата играч на матча. За мен всички момчета днес заслужават похвали за начина, по който изиграха този двубой и предложиха на зрителите наистина и на телевизионните и тези в залата един много хубав качествен футзален сблъсък, каквито съм убеден, че предстоят доста до края на шампионата. Наистина последна секунда от този двубой и сирената. Така, уважаеми зрители, в изключително зрелище отборите на Черноморе, Мания и Черноморе завършиха наравно 3 на 3 дербито на този 10-ти кръг на Националната лига по футзал. Сега очаквам и мненията на двамата треньори. До мен вече е така емоционалният наставник на Черноморе Мания, Милош Тодорович. Страхотно първо по време. Какво се случи през второто с Черноморе Мания? Какво се случи? Мания е... Друго полувреме сме обраштали више пажња на заштита. Нисмо играли атаки, така не може да се играе футсал. Морали сме да наставимо као првото полувремето да играемо, да би могли да направимо резултат. Пак, добар футсал меч, много изнад нивото од български футсал. И то е по-добре и за хората кои гледају уз телевизија и за хората кои су били у салата. Само со овакви мечеви може да привучамо хората на футсал. Може ли да кажем, че това е најдобрија матч од началото на сезона? Па да, најдобри матч, то су можда и два по-најболја одбора од Бугарија, бугарски футсал, така да и први меч и овој втори е меѓу нас био така добар. А можем ли да си така да дадем прогноза, че тези два одбора ќе спорат за титла? Па, ако буде све как треба, то е реалност. Ал видет ќемо, у футсал се никад ништо не знае, така да ќе да виждамо. Благодаря на Милош Тодорович, пожелавам успехи за в бъдеще. Сега очаквам тук и Свилен Иванов. Благовест Марев е при мен. Боги Марев, страхотен матч, много силно по време за Мания, второ силно и за вас. Бих казал, че всички са доволни, зрители, надявам се и вие. Да, получи се много хубав матч, видяха красотата на футзала. Първото по време влязахме така недобре, изнаващо за мене. Изпълнихме тактическите указания.
Допуснахме три много леки голове, даже ако не се лъжа и в секундите от началото на първото полувреме ни вкараха гол от статично положение, втори гол от статично и накрая нашите положения ни влязаха и те завършиха с трети гол отново от статично положение. През второто полувреме бяхме пълни господари на терена. Мисля, че даже и заслужахме да победим с оглед гриди, които оцелихме така и две гриди, разходи са топката по голенията, но получиха много хубав двубой, може би така до тук, според най-добрия. Най-добрия матч, който се е запробвал. Комплименти за отбора на Маня, комплименти отбора за нашия отбор. Може и публика. Да, публиката така виждаме, че се завърна в залата. Това е правилният път, по който трябва да се върви в отзала. Може ли да кажем, чук така викове от публиката, че това е достоен за финал за титлата на първенството? Не е достоен за финал. Финал е след 2-3 месеца. Тогава за финалите това е един матч, който си носи 3 точки, така че не е финал. Така, благодаря на Боги Марев, да има ангажименти и с националния отбор, но за това ще говорим следващия уикенд. Това беше всичко за сега от зала Владислав в изключително зрелищен двубой. Черноморе Мания и Черноморе завършиха наравно 3-3 и запазват интригата в първенството. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.